Днес ще тествам как кайсиите ще повлияят на кръвната ми захар. За целта ще си сложа около 250 грама добре озрели кайсии. Ще я махна костилките, за да е точен грамажа. Замерването ги правя с този CGM, който е вързан към телефона ми. С него се следя кръвната захар постоянно. Така, сложих си 235 грама кайсии. Сега ще ги хапна и ще видя как ще ми се отразят на кръвната захар. Гликемичният индекс на кайсията е само 20, което е много добре. На 100 грама кайсии има около 50 калории и 11 грама въглехидрати, грам и половина протеин и грам и нещо фибри. Сега ги хапвам и после ще видим как се отразили на кръвната ми захар. Рядко се намират кайсии тук при нас, така че този път оцелих и можах да купя и реших да направя теста, защото откакто се измервам кръвната захар, не съм попадал на кайсии. Въпреки че са добре озрели, не са най-сладкото нещо, което съм ял. Като цяло става. Така, сега ще чакам няколко часа и се връщам обратно да ви покажа резултатите. Така, около 2 часа по-късно да видим какво показва глюкометъра. Тук може да видите от 5,8 кръвната ми захар стига до 7,3, което не мисля, че е много. Дигнала се е само с 1,5. Мисля, че кайсиите са много добър плод за мен. Не съм диабетик. Освен това, кайсиите съдържат много витамини и минерали, което за мен е супер, така че кайсиите за мен са една от най-добрите храни като плодове